Романтичният театър ще звучи музика, композирана от Фабрицио Касол и Самуел Барбер, изпълнявана от оркестъра на Пловдивската опера. На една сцена ще се изявят румънският челист Емерих Герка и двукратния европейски шампион, белгийският диджей Грас Хопа. Идеята за мултижанровия спектакъл е на диригента Виктор Илиев. Той се свърза с нас и с оркестъри, с децата и с тези хора отвън. Той е основната спойка на всичко. И така на сцената. Заедно ще се представят професионални музиканти и деца на възраст от 6 до 16 години. Голяма част от малките артисти за първи път ще имат изява пред публика. Около 65 са децата, вече бяха 50, но аз не върнах нито едно. Не правих кастинг за децата, исках всички да участват, защото за нас е важно да можем да въплатим истинската идея за заедно. Децата се запалили по идеята и заедно с белоруския хореограф Евгений Корняк отделили време за репетиции дори по време на ваканцията. През цялото време ние най-вече се забавлявахме, докато танцувахме, създадахме нови приятелства и направихме чудесни танци. И за мен заедно означава всички да сме сплотени, да работим в екип, да сме винаги заедно, да си помагаме. Постановката на спектакъла е дело на Валери Кьорлински, а художник по осветлението е Давид Дюбрине, който се грижи за представленията на Френската национална опера.